Здравейте! Казвам се Розалина и бих искала да ви представя курс по латино и спортни танци Lady Style. Спортните танци – изкуство и спорт. Танците представляват хармония от музика и движение. Те съчетават активна двигателна дейност и красотата на изкуството. Всеки урок е в приятелска и положителна среда. Някои от танците, които ще изучаваме са самба, английски валс, джайв, ча-ча-ча, салса, меренге. В заниманията Lady Style дамите намират времето и мястото да почувстват женското в себе си чрез танца. Какво представлява едно занимание? Времетраенето от 50 до 60 минути. Започва се с загрявка. Серия от упражнения, които подготвят тялото ни за танци. Основна част. Преподават се танците, като се обръща специално внимание на дамите. Активната част е практикуване на танците. Завършва се с релаксиращи и стречинг упражнения. Заниманията имат за цел да подобрят двигателната ви дейност, социалните взаимоотношения, стойката на тялото ви и, разбира се, танцовите ви умения. За кого е подходящ курса? Дами, които искат да спортуват. Тези, които искат да танцуват. Откривателките на женската красота на движението в танца и ежедневието ни. Не е необходим опит в каквито и да е танци. Също така няма и възрастово ограничение. Преподавател Розалина Дудекова. Това съм аз. Занимавам се с спортни танци от 15 години. Дипломиран треньор съм към Спортната академия Васил Левски. Участие в състезания, шоу-програми, демонстрации, семинари и частни обучения. Имам опит в клуб по спортни танци Emporio Danza в Италия. Танцор, тим лидер и преподавател в Samsung Everland, Южна Корея. Инструктор съм на групи с деца и възрастни. Може да видите и моите контакти за записване към курсовете ми. Аз лично бих ви пожелала да откриете красотата в себе си чрез танца. Благодаря ви за вниманието.